абсолютно несъстоятелни тези, които чух преди малко. И нещо повече ще кажа, че тези тези подвеждат и вас и пловдивчани. Господин Тотев така красиво подмина и пропусна, че фонд Джесика и фонд Флаг ни влизат в закона за кредитната задлъжнялост на общините. Тоест задълженията на общината са много по-сериозни, отколкото това казва той. И от тук, разбира се, той казва, ние влизаме в рамките на закона, само че господин Тотев, ти ни смяташ задълженията по фонд Джесика и фонд Флаг, които са си кредити. Много ясно искам да подчертая, защото имаше една заблуда, че едва ли не това са безвъзмездни пари от Европа. Не, това са също кредити. Това на първо място. На второ място самия господин Тотев противоречи на финансистката си, госпожа Делчев. Само ще ви спомена, че свободните пари на общината, би следвало и той да го потвърди, годишно са около между 7 и 8 милиона при нашия бюджет в момента на Пловдив, който така се развива стабилно около 200 милиона. Според госпожа Делчева, кредитните ни задължения 2018 година ще са около 9 милиона лева. Тоест ние няма да имаме абсолютно никакви свободни средства, освен да погасяваме тези 6 кредита, които ще тегли господин Тотев. Нашите експерти тук се разминават с госпожа Делчева. Нашите експерти твърдят, че задълженията под тези кредити ще бъдат между 11 и 12 милиона. Това категорично обрича община Пловдив на фалит 2018 година. Категорично. И ние ще бъдем принудени, новия кмет ще бъде принуден да изтегли нов кредит, за да погасява кредитите, аз казвам, многобройните кредити на господин Тотев. А те са 6 кредита. Само припомних, само преди 3 години господин Тотев заявяваше, че от един кредит здравето финансовото на община Пловдив ще се разклати сериозно и съответно тя ще фалира. Господин Тотев, сега няма ли да фалира община Пловдив при 6 теглени кредита? В това число и този 30 милионен заем, който Европейската банка го отпуска. Така че чисто икономически аргументи тук няма нищо лично и нищо политическо. Това е положението за община Пловдив. Сега имам една идея. Тъй като тези кредити, като четах проекто бюджета за 2015 година, там се предвижда теглянето на още 4 кредита. Ще ви кажа следното. Мислим да издадем един бюлетин сред гражданите на Пловдив, да отпечатаме имената и съответно снимките на общинските съветници, които подкрепят тези кредити, и да запишем отгоре. Те погребаха Пловдив. Така че нека пловдивчани да видят тези, които наистина забатачват Пловдив за поне 30 години напред.